Здравейте! Аз съм Ивелина от Меню и днес ще направим един страхотен, сгряващ зимен деликатес. Пълнени картофи с гъби. Ето моята рецепта. 4 големи картофа, измити предварително. Ще завием в фолио и ще сложим в фурната за около 40 минути. А пълнежът ще добавим и обогатим с настърган кашкавал, гъби, печурки, има натарки, може и само с печурки, малко прошуто, хамон или бекон или каквото имате, но това е по желание. Сушени домати могат да бъдат заместени с натрошена сушена чушка, а за още повече аромати и вкусове ще добавя в пълнежа и маги вълшебен вкус градински подправки. Всеки един от картофите увивам в алуминиево фолио и ще сложа за 40 минути в загрята фурна на 200 градуса Целсий. Докато се текат, ще направя един пикантен, деликатен гъбен сос. Първо ще залея сушените манатарки с гореща вода. В сгорещената мазнина слагам нарязаните на тънки филийки печурки. Ще нарежа манатарките, които вече са се отпуснали. Към пресните гъби добавям сушените и разбърквам. Ще добавя сега и сушеният нарязан домат. Сега е момента да добавя около супена лъжица брашно. Слагам и чаша от гъбения бульон. И ще добавя чайна лъжичка, маги вълшебен вкус, градински подправки. Това е гъстотата на соса, която ни е нужна. Картофите са вече изпечени и е време да ги развием. Ще ги оставим заедно с кожата. Всеки ще разделя на две и всяка половинка ще издълбая с лъжичка за кафе или такава лъжичка за дълбаене. Ще събера вътрешността на картофите в куп и ще използвам за пълнеж. Това е издълбаната вътрешност от картофите. Към нея ще добавя около 200 грама настърган кашкавал. Освен кашкавала, ще сложа около чайна лъжичка маги вълшебен вкус градински подправки и мъничко нарязан копър. Разбърквам всичко. Всяко едно картофче получава по лъжица от кашкавалената плънка. За да стане ястото още по-сочно, вкусно и ароматно, ще залея всичко с гъбеният сос, който направихме преди малко. А за ценителите на местната кухня ще добавя и пореженче прошуто. Остана да го запечем за 10 минути и добър апетит! Всички на масата!